История от Казанлъшкото село Овошник, където 81 годишна жена става поредната жертва на телефонна измама. Мъж, който е участвал в измамата, е заловен от полицията, като затова е помогнала и намесата на кмета на селото. Как е заловен измамникът? По каква схема възрастната жена е била излъгана? И дали се увеличават в района тези случаи? Георги Манев включваме сега, за да разберем повече. Добро утро! Добро утро. На фона на днешния 1 април, може би най-добрата новина би била тази, да кажем, че това е последния случай в България на телефонни измами. Но, уви, случаите тук в Старозагорско напоследък стават все повече на осъществени телефонни измами. Но тук в Овошник кметът Дамян Санев, с който сега ще ви запознаем, от така дълго време работи с възрастните хора, за да се предотвратят подобни случаи. Оказва се, че това е доста трудна задача, но в крайна сметка имаме така случай, в който вие сте помогнали на полицията особено бързо да залови телефонният измамник. Първо да ни разкажете за това каква е била телефонната измама. Познавате възрастната жена, разговаряли сте многократно с нея. Добро утро на вас и вашите зрители. За съжаление, ние така с времето малко започнахме да се мислим, че телефонните измами вече са минало, но уви, не е така. Миналата седмица точно с жена, която няколко пъти вече е имала опити за телефонни измами. Говорили сме с нея, лично аз съм разговарял с нея. Тя е наясно с тези измами и за съжаление точно човек като нея изпадна в такава ситуация, че беше измамена и за съжаление се случи така, че я подлагаха на такива семейни начала. А каква е схемата, по която този път са работили телефонните измамници? Ами обадили са, като са се представили за нейния внук. Жената е възрастна, не е познала по гласа, че това не е нейния внук. Разговорът е бил много дълъг, за да се предотврати жената да може да пита наистина внука си или други нейни родни дали има такава случка. И за съжаление жената се е подлъгала и е предала конкретна сума пари на телефонния измамник. От тук нататък се задействате вие. Как успявате, т.е. вие и по разговори на хората, и в така ситуацията успявате много бързо да реагирате? Ами да, много се радвам, че бързо успяхме да реагираме. Заедно с полицая, който е отговаря за село Овошник, Николай Стойнов, заедно с него успяхме много бързо да върнем всички записи, които имаме на камерите, които са в нашето село. Отделно с това имаше жители в Овошник, които бяха видели жената, че доста дълго време разговаря по телефона, обяснява на конкретни хора къде се намира нейното жилище, нейната къща. Имахме и така сведения каква горе-долу е колата и заедно с полицията много бързо успяхме да намерим по записите конкретния автомобил, който за наша радост наистина много странно се движеше из село, правеше различни маневри и по този начин ни помогна да заедно с полицията да намерим кой е извършителя. Така, много бързо сте гледали и камерите тук на площада в селото и на изхода на града. Какво се случва обаче? Вие така поддържате връзка с полицията през така целия ден на тази операция, за да разберете какво е станало? Аз много се радвам, че имаме видеонаблюдение. Даже това видеонаблюдение ще го разширим, защото именно чрез него успяхме да хванем този телефонен измамник. Ние връщахме камерите от и двата входа, вход и изход на селото, от централната част на селото. Отделно с това в днешно време е много радостно, че много къщи имат видеонаблюдение, часто видеонаблюдение, което също ни помогна. И тяхните записи връщахме и по този начин успяхме да направим една такава цялостна картина на целия маршрут на телефонния измамник. Телефонният измамник може да определим като така нареченото муле. Той не е местен човек и е заловен на входът на Стара Загора с сумата, която е предадена от възрастната жена тук в село Овошник. Надяваме се, че полицията ще залови и самите измамници, които по традиция и така според многото осъществени такива телефони измами,
осъществяват разговорите извън пределите на България. Най-често това се случва в Румъния. За целта използват хора обаче, които трябва да вземат парите и които са близо в населеното място. Такъв е и този случай. А мъжът, който отново напомнен е тук от региона, е задържан на входът на Стара Загора след описанието, което дава кметът на селото. Георги Манев, благодаря ти. Да, добре, че е имало камери. Очевидно много са помогнали в разследването. Иначе шокиращо е това, което чух. Жената няколко пъти назад във времето е имало опити да бъде излъгана, предупреждавана, говорено с нея и въпреки всичко се стига до тази ситуация. Благодаря на Георги Манев. Сега към Пловдив.